С предложения за мерки срещу агресията, разговор с експерти за ролята и отговорността на държавата в случаите на домашно насилие. Спорна резолюция в Съединените американски щати за македонския принос разбуни духовете у нас. За намеренията на западната ни съседка и лобито в американския конгрес говорим в студиото. Първи арест на Европейската прокуратура в България, Тихомир Безлов с коментар за акцията на Лаура Кьовеши. За жертвите и за насилниците, за косвените щети и измеренията на кенсъл културата говорим с анализаторите. Наживо от Враца държава и местна власт в опит да спасят педиатричното отделение в града. След дъжд и грамотевици на много места в страната Симеон Матев за времето през уикенда и идва ли краят на лятото? Всички се надяваме да го отложим. И така, държавата с мерки срещу насилието, 4 министерства влизат в битката с агресията, а основната задача е да се създаде ясна координация между институциите при случаите на насилие. Вижте обобщението на репортажа на Михайла Карабельова и влизаме в разговор тук в студиото. Властта изправя 15 мерки срещу агресията, като за някои от тях се предвиждат и законодателни промени, увери премиера. Моето усещане е, че всъщност това е било скрита епидемия през последните години. Мерките обхващат различни аспекти на този проблем. Характерно за повечето мерки е, че изискват координация между различни институции. За това ще продължим да работим заедно. Мерките обхващат и най-малките. Образователното министерство стартира национална програма за подкрепа на личностното развитие. Изграждане на екипи за медиация на конфликти, включително медиация на конфликти спрямо деца с проявено, така, проявено усилие в семейството. Тук тези екипи за медиация ще включват както педагогически специалисти, така и психолози и юристи. Мрежа от специализирани услуги за възрастни и деца, които са жертва на насилие, е част от набелязаните стъпки от Социалното министерство. И още. Да се подготви национална програма за превенция на насилието, в която да са заложени мерки за експертна подкрепа от психолози на служители на Министерството на вътрешните работи при осъществяване на първи контакт с жертви на насилие. От МВР увериха, че вече съществува сектор изцяло работещ със случаи на домашно насилие. Ще бъдат създадени също такива координатори и на регионално ниво, освен на областно. Подробно са разписани механизми за действие на всеки един етап от получаването на сигнала, посещението на място, разговор с пострадали, работа с извършителите. Заместник министърът на правосъдието Емил Дечев подчерта, че ведомството му е било водещата институция при разработването на големите промени в Закона за защита от домашното насилие. Задължително обучение в МВР на полицаите, които трябва да работят по престъпления, свързани с домашно насилие, и в Националния институт по правосъдие задължително обучение на съдии, прокурори и следователи също. Набелязаните мерки от властта се очаква да заработят след месец. За новините на Нова, Михайла Карабельова. И така, влизаме в разговор вече с моите гости. Диана Видева, Асоциация Деметра, която е на пряката ни връзка. А тук в студиото с Даниела Горбунова. Правилно ли слагам ударението? Добре, тя е адвокат, специалист в правната защита на пострадали от домашно насилие. Тук при мен е Надежда Дерменджиева, координатор на... Ко-директор, прощавайте, на Български фонд за жените. Добро утро. Здравейте, дами, на всички казвам. Здравейте. Аз само искам да проверим госпожа Видева. Дали връзката ни е наред? Здравейте! Здравейте от мен. Добро утро. На линия съм. Добре. Благодаря. Чувам ви. Поглеждам към ко-директорът на Български фонд за жените, госпожа Дерменджиева. С нея да започнем. Видяхме обобщението на колегата Михайла Карабельова. Как ви звучат тези над 15 мерки? Те са повече от 15 мерки, които държавата сега предприема през 4 министерства на практика. На мен ми звучат като стъпка напред и стъпка в по-добра посока за по-добра защита на жертвите на домашно насилие. Разбира се, за мен като представител на Български фонд за жените,
организация, която от години се борим за промени в закона. Това е една много малка стъпка. Проблем е дефиницията на интимната връзка, която според нас не е добре дефинирана, че даже нямаше и нужда от дефиниция. Но всички тези мерки, които обявиха вчера, които реално са част от приетите промени преди две седмици, не сега в понеделник, все пак са стъпка в добрата посока. Създаване и на национален съвет, който ще прави политиката... Дайте да влезем в конкретиката. Да, създаване на национален съвет, който ще прави политиката на държавата за борба с домашното насилие, по-ефективна защита на жертвите, създаване на национален регистър. Така че има надежда, така да го кажа, но и ни очаква още дълъг път в борбата наистина тези мерки да проработят, не просто да бъдат приети, не просто да бъдат обявени, а да започнат да работят. Както си говорихме и ние с Даниела преди малко, от тук започва борбата. Да. Добре, юриста да си каже думата. Юриста е абсолютно съгласен с Надежда, защото това е работено много дълги години. Искам да кажа, че нищо не започва от днес. Тези мерки са предприемани дълго време в годините, благодарение усилията на неправителствени организации, нас юристи, които работиме в тази област с проблеми с насилието. А сега, с последните промени в Закона за защита от домашното насилие, всъщност ги облякахме в закон. Така че тези последни изменения в Закона за защита от домашното насилие ангажират държавата да създаде специални механизми и да координира всичките организации и институции, държавни и неправителствени и частни, защото се предвижда и такава възможност, да работят в една посока. Това, което е новото, е създаването на Национален съвет за превенция и защита от домашното насилие, където са разписани точно как ще се в кои институции ще участват в този национален съвет. Това са освен министерствата, които вчера са докладвали на премиера какви мерки ще предприемат. Там също има агенция за закрила на детето. Също и други институции са изброени, които ще участват в този национален съвет. Той трябва да се конституира в 3-месечен срок от 1 август. Как Денива... обаче се чудя, ще действа този национален съвет? Когато чуем за национални съвети, за стратегии, за политики, винаги ни настръхват косите, го казвам с извинение за жаргона, но не винаги тези звена стават на практика работещи. Как се координират всички тези институции, които ще влизат в този национален съвет със свои представители? Лесно ли ви се струва? Ефективно ли ще бъде до толкова, доколкото всъщност този съвет какво ще прави? Той тепърва ще бъде изпълнен със съдържание, но законовите изменения предвиждат да бъде създаден национален координационен механизъм. Това, за което тоест. Се... Тоест, какво се случва, когато някой се обади, че е пострадал от насилие? В този национален координационен механизъм ще бъде разписано какви са връзките, взаимоотношенията между различните институции, за да се знае кой какво трябва да прави. Тоест, изготвя се една верига, по която да е ясно, ако тази нещо верига. Не се случи и няма резултат, ефект от това, да се знае кой е отговорен, да се къде знае е пропуска. Кой е отговорен, точно така. Освен това, в този национален съвет ще има задължението да направи тази национална информационна система. Дълго време я наричах регистър, но в крайна сметка законодателя не я е определил като регистър, а като национална информационна система. Какво ще съдържа като информация? Тя ще съдържа извършени актове на домашно насилие. От кого? В какво се състои акта на насилие? Какви мерки са предприети? Има ли издадени заповеди за защита по този закон? Закона за защита от домашното насилие, какви мерки са наложени, какви институции и организации работят, така че за какво ще служи? Значи, освен като, искам само да изясня, освен като база данни, да речем статистически, защото до сега такава статистика не е била. Другата цел е съдиите, които работят по този закон, които налагат мерките за защита,
да могат да имат достъп, директен достъп до тази база данни, така че когато получат едно дело и започнат да разглеждат случая, веднага да могат да се информират кой е извършителя, дали той има и други извършени актове, дали спрямо него има други наложени мерки. Присъединяваме към разговора и госпожа Видева, Диана Видева, Асоциация Деметра. Госпожо Видева, на вас как ви звучат тези мерки? Имахме възможността в някакви секунди с дамите в студиото да обменим няколко думи и аз споделих, че не съм особен оптимист за тези мерки. Сега обаче така, както се подреждат нещата и тук на масата в студиото, изяснява се сякаш картината и ставам по-голям оптимист. Изразявам лично мнение в случая. Какво мислите обаче? Да. Адмирации за тези мерки и за това, че биват приети такива и за участието на всички министерства и институции. От години работим точно по координирани усилия, координиран отговор на общността и сега за първи път всъщност министър Денков обедини всички министерства и положи координирани действия като цел, координирани действия на институциите. Само да кажа, че това отнема много време и са необходимите първо да се разписват процедурите. Но едно от нещата, което беше казано от Министерство на труда и социалната политика, всъщност бяха специализираните услуги за възрастни деца във всеки областен град. Това предполага координация на тези специализирани центрове във всеки областен град от този национален съвет. Всъщност в неговите правомощия би било добре да влезе това координиране на специализираните центрове във всеки областен град, тъй като знаем, че в много от страната няма такива центрове. И отново повтарям, те да бъдат наистина специализирани по проблемите на домашното насилие, като беше подчертано тук, че ще има медицински, социални, правни и всички специалисти ще бъдат част от екипа, който на место в този център ще оказва помощ. Това е много важно, защото съкращава времето и необходимостта жертвата да обикаля всички институции, за да доказва, че има ли обаче, има ли обаче, госпожо Видева, извинявайте, че ви прекъсвам, достатъчно хора, но не просто хора, които да влязат и да работят с едно работно време, а специалисти в всеки областен град? Ще има ли затруднения? Да, за съжаление на този етап ще е затруднено, нали? но екип такъв мултидисциплинарен във всеки един областен град може да бъде сформиран, ако такъв център се създаде. Но това, което ми се ще да добавя всъщност в ресорните министерства, не видяхме Министерство на здравеопазването. Аз си мисля, че те играят важна роля и са ни необходими, защото вече казваме как в тези специализирани центрове ще има и медицинска или здравна помощ. Защото на този етап това явление още, макар че е в досегащия съществуващия закон за защита от домашно насилие, изрично е подчертано, че всеки лекар трябва да даде, е длъжен да предостави медицинско свидетелство, документ за нанесените щети върху лицето. Такъв не се предоставя от всеки лекар. И ние имаме предложение всъщност да се въведе административна наказателна санкция или глоба в случаите, когато медицински лица или други специалисти, тъй като в член 13 ЗЗД не е казано, че всеки социална услуга, психолог, също може да предостави необходимия документ, но към този момент специалистите се страхуват да предоставят такива документи, така че да бъдат насърчени. Чакайте, не разбрах наистина, понеже цитирате закони. Дайте разбираемо да го кажем. Кои специалисти, какви документи не дават? Не издават медицинско ли? За това ли говорите? Медицинските лица, социалните услуги, психолозите, включително и представителите на Министерство на вътрешните работи, те пък при поискване могат да дадат, а всички останали не издават документи навременно. Защо? Социалните служби. Защото от една страна няма протокол и процедура, по която те да правят това. От друга страна те се страхуват, защото в последствие биват привиквани в съда като свидетели по дела или биват заплашвани от самите извършители. Това е нещо ново, което не мислех, че имаме и такъв проблем. Добре, госпожо Видева, връщам думата. Момент. Моля ви само, понеже се опитвам някак да модерирам разговора, всички да участвате, а малко се разпокъса този алгоритъм. Връщам думата тук на госпожа Дерменджиева, с която започнахме.
Този проблем наистина ли съществува? Толкова ли остро е наболял и трябва и с това да се борим? Страха на специалисти, които на практика издават такива медицински документи, оценяващи физическите травми. Да, съществува този проблем. Да. Съществува, наболял е. Той не е само сред специалистите. Нали, има достатъчно истории за съседи, които чуват крясъци, но ги е страх да подадат сигнал в полицията, защото не знаят, че ще останат анонимни или разбира се, че подозират, че насилника ще се сети кой се е обадил и след това ще се върне и ще набие тях. Имаме доста да работим, аз го казах, но едно нещо е много важно и това е да върнем доверието в институциите. Защото всичко това според мен се получава поради липса на доверие на институциите. И аз мисля, че и случая в Стара Загора показа точно това. Хората излязоха не просто от солидарност. Аз мисля, че всички бяхме шокирани от несвършената работа на институциите, от липсата на справедливост за това момиче и тази ниска... Възвръщане на доверието ще е доста дълъг. Ами доста дълъг ще и ние няма да успеем да го върнем без активното участие на самите институции. Да обърнем още внимание на една конкретика, която сподели госпожа Видева. Здравното министерство отсъства от тези 4 министерства. Наистина това прави впечатление. Щях да го засегна и аз в разговора, ако не бях чула тази забележка от нея. Но в случая, наистина, има ли място Здравното министерство там? Каква е причината да липсва? Имат място всички министерства, нека така да си го кажем. Това, което обаче пък мен ме изненада приятно, е присъствието на Министерство на образованието. Ние работиме поне от 10 години да. Във всякакви работни групи, съвети, Национален съвет по равнопоставеност. До сега съм забелязвала отсъствието на Министерство на образованието. В момента ги видях вчера, видях някаква воля за участие в този процес, тъй като аз искам пак да кажа, домашно насилие не се бори с по-тежки наказания. Домашно насилие се бори с превенция. Най-добрата превенция е образование. Влиза се в детските градини, не в училищата, влиза се в детските градини и да го кажа на прост език, се казва на децата и жената е човек. Буквално. Случая в Стара Загора е защото някой си мисли, че бившата му приятелка му е собственост, е по-малко човек, той може да разполага с нейното тяло и така нататък. Така че образованието е ключа. Добре. И да, видяхме отсъствие на министерство, но видяхме и присъствие на нови министерства, които са ключови. Може ли аз да добавя, защото чета закона? В този Национален съвет за превенция и защита от домашното насилие се включват министъра на вътрешните работи, на труда и социалната политика, министърът на здравеопазването, министър на образование и наука, на младежта и спорта, представител на Върховния касационен съд, председател на Държавна агенция за закрила на детето, изпълнителният директор на Агенция социално подпомагане, изпълнителният директор на Национално сдружение на общините. Тоест, в този съвет попада вече министъра на здравеопазването. Да, тези министерства, които имат досег до проблема домашно насилие. А по отношение на образованието и на превенцията, има цяла глава създадена нова, която не съществуваше в Закона за защита от домашното насилие. Тя се нарича програми за превенция и специализирани услуги за защита. И там е предвидено, че същия този национален съвет ще разработва тези програми, т.е. ще ангажира всички министерства и всички тези институции, които изброих, за работа с органите на съдебната власт, за работа с органите на Министерство на вътрешните работи, включително обучение на полицаи и други служители, обучение в учебните заведения. Чудесно, нека да не дано чета това на закон, практика да го наблюдаваме през следващите месеци. Това беше целта на тези промени, да се ангажира държавата и то целенасочено. Защото досега работеха в тази област изключително и само неправителствените организации. Разбира се, там се включва и МВР, и МТСП. Но държавата не беше ангажирана в цялост. Дами, аз ви благодаря. Усеща се в вашия анализ и на трите по-скоро оптимизъм, че вървим в правилната посока. Мога ли обаче да го кажа категорично, че това е посоката според вас, към която тръгнали сме, леко плахо още вървим, доискусоряват се някои неща, променят се закони, ще се създават тепърва различни органи и институции в държавата. Но това ли е посоката? Госпожо Видева, финални думи. Накратко. Това е посоката и още един въпрос бих искала само да акцентирам. Министър Денков го засегна накрая, но като въпрос по-скоро как работим с насилниците.
защото това е една голяма сфера. Знам, че правихме един разговор, извинявайте пак, че ви прекъсвам. Тази седмица беше, ако не се лъжа, точно миналата ми подсказват колегите, съжалявам, сливат ми се дните, точно за опита, който имат други европейски държави. Там се работи, разбира се, първо с жертвата, но се работи и с насилника. Говорим за психолози. Има програми в страната, които се предлагат и се работи с насилниците. Все още е много пилотна практика, така че могат да се ползват от ресорните министерства опита на досега съществуващия такъв. Така че това е посоката, в правилна посока сме и адмирации за активността на Министерски съвет. Госпожо Видева, благодаря ви. Очаквам ви някой ден да ни дойдете на гости в студиото и вече да отчитаме резултатите и на база данните да правим анализ, защото сега сме съвсем в началото. Дами тук в студиото и от вас финални думи. Аз също съм оптимист, защото тези промени в Закона за защита от домашното насилие и този национален съвет са плод на многогодишен труд. Това не е станало сега изведнъж, защото на някой му е хрумнало. Нека не забравяме, че Закона за защита от домашното насилие е прият 2005 година. Така е, да. А през 1995 година започна изобщо работата с неправителствени организации в тази област. Борба срещу насилието. Като първоначално беше борба само срещу насилието срещу жени. И след това вече обхвана всички и мъже, и жени, и деца, и възрастни хора, т.е. насилието като цяло. Единственият ми, може би, контраргумент, аз не искам дори да го има, е това, че всички тези мерки се предприемат сега отново след поредния случай, който буквално взриви обществото. Ако разрешите да обясня. Да. Законът за защита от домашното насилие не е наказателен закон. И тези мерки, които съществуват по този закон, те са по-скоро за превенция. Защото... Защо не го разбират хората. Не го разбират. И мен много ми се иска... Значи, когато има извършено престъпление, то се преследва по наказателния кодекс. Да, но в случая превенцията, защо не сме работили по превенцията по-рано? Превенцията е, когато има някой, който да извърши акт на домашно насилие, държавата да му каже, не върши това. Разделям те от пострадалото лице за определен срок. Ако през това време ти не разбереш, че трябва да си коригираш поведението, да, то ти сигурно ще извършиш и престъпление. Ще ми се просто да не действаме и да не мислим за превенция преди да се случи белята. Няма как по друг начин. Финални думи от вас. Последни думи от мен. Оптимизъм. Оптимизъм за тези приети мерки и благодарност за работата. Следващите две теми обаче са промени в наказателния кодекс, дефиниция за полово базирано насилие и финансиране на приетите мерки, тъй като ни част от тези мерки всъщност се нуждаят от финансиране. Ключов въпрос, да. Ключов въпрос, който тепърва ще бъде тема. Ако няма финансиране, няма да заработи. Да, няма да има специалисти, които да работят, няма да има нови кризисни центрове, така че това е следващата тема, която предстои. И тя ще бъде много скоро, защото буквално ще се гледа бюджета за следващата година. Ами законът предвижда и финансиране на тази цялата дейност. Да, важно е да видим какви средства ще бъдат. Трябва да закона. Благодаря ви, дами. Благодаря ви. Благодаря ви, че дойдохте да наредим така картината и да изясним и за нашите зрители и най-вече да обясним тези съвети, всички тези тромови, чисто институционални организации, каква работа трябва да свършат, защото някак по повърхността да се обясняват. Много работа. Но успяхме да влезем в детайлите. Благодаря ви. Да. Реклама